Предмет на спора между съседи е цифром и словом 1 квадратен метър от тротуара, собственост на фирма с управител Михаил Михайлов. Толкова е общата плоскост, ширина 40 см и дължина 2 метра и половина, който трябва да осигури довеждането на газ за отопление на дома на Маргарита и Матеос Брулис. Семейството им с две деца стои на студено, тъй като господин Михайлов не разрешава прекарването на газово отклонение. От 3 години нямаме газ, имаме две деца. Когато стане студено, когато наистина температурите паднат, къщата почти става необитаема, не може да се живее. Всеки някъде се свира с едно одеяло и като си помисля колко много пари взе този човек от нас и как ме остави на произвола. Заради една, просто за една вендета и така, за едно незаконно строителство. Предисторията на спора е следната. Преди време, през 2007, Маргарита и Матеос закупуват къщата си от фирма на Михайлов, който запазва прилепена до нея незавършена постройка. Къщата я купихме, тя беше газифицирана. След един спор наш, когато той почна да строи върху нас, ние подадахме жалба в ДВСК. ДВСК дойдоха и му спряха строежа. След като го спряха, газоподаването минаваше през неговата сграда. Той ни врътна кранчето и не остави без газ. Михайлов намира друго строително решение на казуса, но не забравя тяхната неотстъпчивост и им спира гъста от кран, който останал в негово владение. На времето им е продал къщата газоснабдена и то за солидна сума, но това не го спира да остави на студено семейство с две деца. И когато те решават да си прокарат ново газово отклонение, Михайлов им забранява това, тъй като тротуарът пред дома им все още е негова собственост. След което подадахме документи в общината за право на прикарване, каквото безспорно имаме. След което излезе заповед на кмета, той е обжалва, отидахме първи административен съд, втори административен съд, който излезе с решение, че правото за прикарване вече трябва да се установи. Заповедта на кмета влезе в сила и решението е без право на обжалване, то е последно, нали? В решението съответно се казва, че можем да прикараме газ без строителни разрешения и разни други обструкции. След което ние поканихме фирма, сключахме договор с нея, хората започнаха да работят и ето това днес е втория ден. Случаят изглежда решен. Съпрузите Брулис наемат фирма, която да изпълни двуметровото газово отклонение до дома им. От наша гледна точка историята малко абсурдна, бих казал. Семейството се обърна към нас да им направим свързването от газоразпределителната мрежа към тяхната инсталация. И предварително ние чухме, че има някакви проблеми и отидахме в газоснабдяване. Там ни заявиха, че са прегледали документите им и всичко им е наред. И поради тази причина е изградено газорегулаторното изамерно табло на тротуара отвън, от където трябва да се направи присъединяването на къщата. Когато дойдохме тук, също поискахме да видим ние също документите, за да преценим дали всичко е наред. Хората ни предоставяха документи, видяхме, че има заповед на кмета и решение на административния съд и двата документа са влезли в законна сила и имат учредено право на прекарването, на захранването по принудителния административен ред. Но господин Михайлов идва на място, забранява на изпълнителя да си върши работата, изказва съмнение в състоятелността на проекта за отклонението и дори заплашва, че ще изпрати свои работници да се намесят. В резултат на това, около малкия изкуп се завихрят страсти, които налагат да бъде извикана полицията. Вчера и днес униформените посещават неколкократно адреса и предупреждават двамата собственици на имоти да не влизат в пререкание. Вчера той извика полиция, днес аз извиках полиция, защото той има заплаш сутринта, че ще се доведе работниците, за да направи конфликт с работниците на фирмата. И почувствах се, да. Да, и как хората не могат да работят, ние също сме на работа. Кое е това, което впечатлява изпълнителите на проекта? Това, което мен ме впечатлява най-вече, е факта, че на тази сграда отпред тротуара е частна собственост. Не знае поради какви причини как се е стигнало до това един тротуар да е частна собственост, но факт е, че той все още е частна собственост. Сам по себе за този факт е предпоставка, причина да възникват конфликтни ситуации.
Откакто древните римляни са измислили градоустройството, улиците и тротуарите са за обществено ползване. Не може един тротуар, който е за обществено ползване, вие го виждате отвънка, да бъде частна собственост. Защо е така? Вие като обществена медия би следвал вие да поставите този въпрос. Допустимо ли е все още да съществува един частен тротуар? Това рефлектира в нашата работа, тъй като лицето, което е собственик на този тротуар, на нас не възпрепятства работа. Ние втори ден не може да си вършим работа както следва. Губим се времето. Вчера два пъти идвала полицията, днеска пак идва полицията, за да предотврати евентуални сблъсъци. В момента, в който екипът ни пристигна на място, за да отрази случая, господин Михайлов напусна района, като не пожела да аргументира позицията си пред нашата камера.